Уважаеми колеги, във връзка с решение номер 4158-НС от 13 март 2025 г. и решение номер 4160-НС от 14 март 2025 г. Централната избирателна комисия клетва ще положат обявените за народни представители Любиша Блажевски, Юлиана Младенова Матеева, Павлин Стефанов Петров, Костадин Илиев Хаджийски, Мария Димова Илиева, Лариса Борисова Савова, Стилияна Иванова Бобчева, Ивелин Людмилов Михайлов, Красимира Петкова Нинова Катинчарова, Ивайло Костадинов Лазаров. Моля, поканете колегите да влязат в залата за полагане на клетва. Моля, колеги, за полагане на клетва. Ще ви помоля да повтаряте след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на народа. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Да ви помоля да попълните клетвени листове. Заповядайте. Да. И да ги дадете на квесторите. Заповядайте. Там отгоре са вашите места. Уважаеми колеги, ще ви запозная с едно съобщение и ще ви дам думата за декларация, господин Димчев. Министърът на отбраната в изпълнение на Закона за преминаването през и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и на чужди въоръжени сили и Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България е уведомил Народното събрание за издадени от него заповеди, с които е разрешил преминаването през въздушното пространство и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и чужди въоръжени сили и средства, изпращането и използването извън територията на Република България на военнослужещи и средства от въоръжените сили за участие в учения и по други причини и съвместна подготовка с съюзнически въоръжени сили на територията на страната. Уведомленията с входящи номера от номер 51 503 0917 до 51 503 0920 и са предоставени на Комисията по отбрана.